Здравейте! Днес ще ви покажа втори епизод, как се снима Counter-Strike. Смисъл как се снима? И здравейте! Сега сме в третия епизод на Counter-Strike с Гошко и Габриел. Не мога да си взема оръжие. Ето. Когато не може да си взема оръжие. Не мога да е. Значи, какво ще взема? АК-47 си взема. Гледайте. Как? Че имам патрони. Това пак минавате хора. Аз няма в съм. базата, слякате. И вече, когато даме изключени... Игнатия, виж, Игнатия от детство. Игнатия, дай бързо да ги убием, Игнатия. Убивам. Своите съотборници, да им помогна. Аре, пак трябва да вземам оръжие. Трябва да видим сега. Превил гънс. Лад ъгъл. Със същото оръжие съм. Играем с Игнати Габриел. Вейнас. Там някой. Сега ще миргаш. И ме убиха. Аз убих един. Така, там още един. И тук има двама, които ме чакаляха. И чао! Ако ви хареса този клип, харесайте. И елате на Георги. Това. Как беше Игнатия? Гошко. Довиждане. Чакайте, много бързо свърши.